Здравейте, хора! Който е казал "правете любов, а не война", явно не се е обръщал към учениците от нашето даскало. Първо, кой за Бога съветва малолетни да правят секс? И второ, явно не е познавал София. Трябва много внимателно да обмислим следващия си ход. Стратегически мисля, че е по-добре да изчакаме, защото клипчето на София беше много добро. Аз, доколкото я познавам, тя не се спре до тук. Петя, ти какво мислиш? Петя! Да, хора, съжалявам, нещо се разсеях. Всичко окей ли? Да, окей. Не, всъщност не е окей. Ще му правят операция и аз се притеснявам. Знам, че е такава безобидна, обаче... Ще кастрират мистер Пори утре. Ей, няма да се притесняваш, чули? Всичко ще е наред. От утре пак ще тичка. Да. Знам от какво имаш нужда. Знам от какво мистер Пори ще има нужда утре. От шоколад? Всяко едно притеснено момиче има нужда от шоколад. Ей, сега идвам. Добре. Петя, не знаеш, че това, което казах, не знаеш, че беше на шега. Не искам да обиждам теб или мистер Пори. Да. Нали знаеш, че... Все пак, мистер Пори е машина. Ехе, я вижте, явно за всеки влак си имало пътници. Ехе, дори за то, дето ти е към лудницата. Ама тая верно си пада по гризачи. И като заговорихме за смърдящи животни, къде е вашата приятелка? Сигурно прекопава нивата. Какво ще излаеш пак? Вау, директно. Това ми харесва. Исках само да ти кажа, че жалкия ви опит с клипчето не се получи. Това ли беше? Това ли беше? Може си ходите вече. Алекс? Чу ли нещо? Не, май ми се е сторил. От вятъра е мацка. Духа на... спряло. Супер шегички. Към може се разкарате. Пичо, какво бе? Се плачеш на мама ли бе? Лично! Останете си долу. Там ви е мястото. Бенк, бенк. Късай. Правиш бе, глупчо, какви сте тези неща? Какво е това чудо? Хора, какво стана, бе? Нищо, София и антураж ще пращат поздрави. Петьо, ти добре ли си? Супер си. Някакъв самурай се всели в него. Да, хубарец си. Сигурен ли си, че си добре? Дори и най-изящният меч, потопен в солена вода, ще ръждяса. Ухо, хора, това е мега яко. Обаче ще ни трябва 2 тона свинска маса и приблизително 15 кофе пера. Най-великата победа е тази, която не изисква битка. Мадагаскарски хлебарки. Ама те са мега скъпи. Пък сякаш не искам да ги тормозим. За да опознаеш врага си, трябва да се превърнеш в него. Я, какво каза? Я повтори. Че хлебарките са много скъпи. Не ти. Петьо, какво каза? За да опознаеш врага си, трябва да се превърнеш в него. Хора, имаме една идея. Да се превърнем в хлебарки. Да! Мако Карачи ще ни помогне за това. Мако Карача! Мако Карача!
хвъркнаха. Повтарям, фазаните хвъркнаха. Само трябва да намерим компютър, използвал София. Вземам се. Трябва да й намеря персоналния IP адрес, който има най-много трафик и той ще ме отведе. Петю, просто го намери. И този първия. Първия. То първия, да. Парола. Ще ми отнеме някакво време това. Добре, фазаните се прибират. Повтарям, фазаните се прибират в курника. Няма да успеем. Ами ако е... Прати Михаил. Готово. Чакай. Сте работили по проекта? Не. Как не? Ти базикаш ли се? Знаеш, че трябва, няма как иначе да стане. Скоро. Скоро. Соф. Какво е това, бе? Не снимаме навсякъде изнета. Стане, брате! Това кой го каза? Въпреки, че мисията беше успешна, нямах много време за празнуване. Като най-новата в класа, госпожата ми помоли да занеса дневника в следващата стая, където имаше час. Извинявай, добре ли си? Бомба. Много съм заесуе. От машинето е ясно и най-добре сервирано студено, а? Не, аз просто... Не ми се оправдай. Виждам ти кръвожания поглед. Кръвожаден? По-скоро съжаляващ, като на котката в Шрек. Сладка си. Добре, де. Аз май сме квит. Дойдох за дневника. Аз тук ще го оставих. Добре. Обаче не ми се мисли през следващата ни среща, какво ще се случи. Аз пък нямам търпение. Здравейте! Малкия бой! Да, операцията мина успешно. Аз ти казах, че ще имаш. Да, Хора, вече имаме двоен повод за празник. Да не е пак драмата с мустак. Значи знаеш. Федор, не знам, то цялото Даскал знае за вашите детски простоти. Няма да ви лъжа. Усещането е велико. Ей! Какво става, нали имаше контролно? Решихме се чупим с момчетата. Случват се някакви неща и... Но ти да ревеш на раното на Ге. Тъп гъс! Българката от V-Box, София Стойчева, се оказа една високомерна и надута кучка. Моля? Е, това вече е дъното.